Здравейте! Ще приготвя любимата на всички в нашето семейство баница дърпана с прекрасното брашно на София Мел. За случая ни трябва пакет килограм брашно София Мел, топла вода, шепичка сол, тава, на която ще разпространим маслото в това му състояние, и тавичка, в която ще разтопим останалото масло, смесено с олио, и ще трябва да го разтопим. И така, започваме с първата и най-важна стъпка – пресяване на брашното. Задължително е при приготвянето на разни ястия в кулинарията брашното да се пресява, за да поеме повечко въздух или кислород. Ето, пресяхме брашното. Добавяме към него една стиска в шепата сол и започваме да наливаме топлата вода и замесваме меко тесто. Тестото ни е готово. Имаме хурчета. И разделяме на 30 топки. Това са нашите топчета, които трябва, както казах, да са 30 на брой, от килограм брашно 30 топчета, които ще използваме за листи за нашата баница. Готовите топчета завиваме с месал и така 20 минути. През това време си разтопяваме маслото и подготвяме работния плод за самото дърпане на баницата. След като изминат тези 20 минути, започваме дърпането на листата. Поставяме топчетата в разтопената, но не гореща мазнина. Не е задължително да е с масло, може да е с олио само, смес от двете, може и с мас, но вкъщи я предпочитаме по-вкусна, т.е. с масло. Поставяме част от топчетата, другите оставяме завити. Подготвили сме си сиренето, като сме го натрошили, около 300 грама, но ако обичате повече сирене, може и с повечко. Взимаме топче, правим дупка в средата и загребваме от мазнината. Тавата предварително я намазахме с маслото, което оставихме така в твърдо състояние, за да може да не се парзалят нашите или плъзгат нашите топчета.
Започваме разтварянето на листа. Дърпаме краищата колкото си може и теглим самото листо, за да стане по-тънко и да не е с дебели краища. Ето в този вид, колкото е една чиния, пускаме го в средата и започваме да теглим краищата към края на тавата и да се поскъса някъде. Не е фатално. Положихме вече първия лист, поръсваме с сиренце и продължаваме с втория. Дупка в средата с палеца, малко мазнинка, поръсваме и отново започваме да дърпаме в краищата самия лист. Поръсваме с сирене. И така нататък с трети, четвърто, пето, шесто и така нататък топчета. Листата се разтварят много добре, като значение за това има и брашното, и то голямо. Вече сме в самия край на приготовлението на нашата баница. Ето колко голяма и мекичка, става пълна с въздух. Това е последният лист. И започваме нейната подготовка за печене. Започваме да дърпаме краищата. И подвиваме отдолу. С пръсти започваме да я теглим към края на тавата. Добавяме и останалата мазнина, която
която леко е позамръзнала. Вече. И отива във фурната, която е предварително нагрята на 180 градуса. Отива да се пече.